Социални профили продължава. В следващите минути ще ви представим един морски офицер, който беше назначен за командир на най-голямото формирование във флота. Чуйте интервюто с флотилен адмирал Велко Велков, който разказва как отговорностите на висшия команден пост създават нови предизвикателства пред морския офицер, свързани с широк спектър от задачи, сред които участие в мисии и операции на НАТО зад граница. Репортажът е на колегите от Варна, Матей Тодоров и Николай Георгиев. С указ на президента на Република България и върховен главокомандващ на въоръжените сили от 30 март тази година, началникът на щаба на флотилия бойни и спомагателни кораби на военноморските сили, капитан първи ранг Велко Велков, е удостоен с висше офицерско звание флотилен адмирал. Със същия указ той вече е назначен за командир на най-голямото флотско формирование – флотилията бойни и спомагателни кораби. При посещение в пункта за базиране във Варна, флотилен адмирал Велков бе любезен да отдели няколко минути и да сподели свои вълнения пред нашия екип. Господин адмирал, поемате командването на най-голямото формирование във военноморските сили при едни изключително сложни условия на една такава характерна пандемична криза. Колко голяма е крачката от старата длъжност до поста, който вече заемате? Крачката всъщност е толкова голяма, колкото е необходима на един човек да качи следващото стъпало, физически погледнато. Но тук измерението е по-скоро друго, отговорността на командира, която е безусловна и цяла и лежи единствено върху неговите плещи. Независимо от това, какво ще направят тези, които той командва. Дали ще си изпълнят задачите както трябва или не както трябва, отговорността за всичкото това нещо носи командира. Затова разликата между длъжността, която бях досега заемал началник щаб на флотилия бойни спомагателни кораби и тази, която е в момента командир, от тази гледна точка на отговорност е огромна. Без съмнение става въпрос за едно сериозно предизвикателство. Неговите измерения какви са? Като се започне от елементарното обикновено ежедневие до изпълнение на поставени задачи в различна обстановка. Подготовка в брегови условия, подготовка в тренажорите, подготовка на море, докато се стигне до участие на предвидените и определени за целта сили в постоянните групи на НАТО в Средиземно море, до участие в мисии и операции зад граница, до поставяне на каквито и ще да са възникнали задачи в националните морски пространства. Всичкият този процес лежи като отговорност върху командира на флотилия бойни и спомагателни кораби. Без съмнение, запазването на боеспособността и учебно-бойната подготовка на екипажите, това е един основен момент в вашата работа. Мерките, които ще предприемете в тази посока? Мерките, които по-скоро вече сме предприели, защото той процесът тръгна. Изпълняваме указанията на началника на отбраната, които са свързани естествено с заповедта на министъра на отбраната. Извършва се дезинфекция регулярно всеки работен ден. Личният състав е намален наполовина, бих казал. Ще успеете ли да запазите бойната готовност на судовете? Не отстъпваме от поддържане на дежурните сили и средства, водене на бойната подготовка, свързана с бойната готовност. В интерес на истината, тактическите учения на единичните кораби и тези на дивизионите не се препланират, тази подготовка продължава. Акцента тук естествено е съхраняване на най-ценното нещо в тази криза, това е живота и здравето на военнослужащите, защото това е най-ценният актив, който притежаваме. От тази гледна точка силите, които са декларирани за участие от страна на военноморските сили на Република България, поддържат готовност и имат такава да участват във всички поети ангажименти на страната. Откъде ще започнете? Какви ще бъдат първите ви крачки на новото поприще? Безусловно, всеки офицер, стъпил на
отговорна длъжност във върха на някаква пирамида, има своите приоритети, цели, които желая да постигне. Естествено ще отчитам опита и традициите, които вече съществуват, откакто е сформирана и създадена флотилия бойни спомагателни кораби. Ценното нещо трябва да бъде надграждано. Там, където в процеса на работа сме видели, че някои неща куцат, някои неща трябва да бъдат коригирани, било като организация, било като структура, било като форма, начин, метод на подготовка на силите, това ще бъде направено, естествено не без помощта на експертизата на щаба на военноморските сили. Това, което искам да променя, това, което виждам в бъдеще, да конкретизираме и да променим подготовката. Подготовката на екипажите, да преминем към едно ново ниво на подготовка. Флота е един от първите от другите видове въоръжени сили, който премина на професионална подготовка почти изцяло още 2000-та година. Така че крайно време е да преминем към изцяло професионалната армия и принципите, които тя изповядва, и по този начин нашата подготовка да стане максимално полезна за задачите, които са ни поставени, да може да ги постигнем. Подготвяйки се по този начин, ще бъдем още по-подготвени да изпълняваме съвместно задачи с нашите съюзници, да отговорим на изискванията, които се поставят за провеждане на съвместни операции, участие в съвместни операции, така че да сме част от общия колектив за сигурност по линия на НАТО, по линия на Европейския съюз. От какво най-много се страхувате и в какво сте абсолютно уверен? Не бих казал страх. Страх е силна дума. Притеснявам това, че въпреки доброто и така икономическо състояние на страната последните години, нещата в частност за военноморските сили, като нови проекти, кораби, получаване на нова техника, нови платформи, за нас се забавя. Отлага се в годините. А това води до там, че остарялата техника, която ползваме, остарелите платформи, водят до риск за екипажите, тяхната нормална експлоатация на море, невъзможността за закупуване на резервни части, намалява пък дните на море на силите, намалява дните на море, включително декларираните сили, защото и фрегатите, които закупихме, и които би трябвало да осъществят плавния преход от съветската техника и въоръжение, което имахме преди, към новото съвременно оръжие на новите ни съюзници, още са гръбнака на военноморските ни сили в момента. Анализите, които правихме в края на годината, пределно ясно показа, че един от, може би, всъщност най-големия фактор за демотивиране на личния състав е именно състоянието на материалната част на корабите в военноморските сили. Не е случайно това нещо. Това, което ми носи оптимизъм обаче в цялата тази ситуация, е, че познавам хората, които ще стоят зад гърба ми, хората, които ще водя напред, подчинените си офицери, старшини, матроси. Знам техните качества, знам какво могат и спокойно в трудни времена мога да се облегна на тях, както и в трудни времена пък аз да играя техния щит. Затова вярвам в моите подчинени, в техния професионализъм и че въпреки това състояние на материалната част, ние ще смела възможностите да изпълним поставените пред нас задачи. Това бяха социални профили. Гледайте ни следващия път. Довиждане!